Първо благодаря за поканата, че да бъда част от този нов проект. Това за мен също е нещо ново, което за първи път ще експириенсвам, така да се каже. Мисля, че е важно от гледна точка на това младото поколение да види, че въпреки това, че аз съм минала по един различен път от този, по който сега те минават, аз вярвам и смятам, че след ситуацията, която имахме с COVID преди няколко години, това нещо би помогнало, когато си вкъщи и когато нямаш какво да правиш, да отвориш, да погледнеш, да видиш ние с какво се занимаваме през целия ни живот, и това нещо дава повече място за развитие, повече информация. Преди години, когато аз започнах да играя, нямаше такава възможност. Аз трябваше да бъда постоянно в залата и да гледам от различни спортисти, които се прибират от чужбина, например, да ходя и гледам в залата. Сега това нещо улеснява и дава възможност, като си стоиш вкъщи, като си постоянно на телефона или пред телевизора, да имаш възможност да се научиш или да добиеш някакъв интерес и след това съответно да отидеш в залата и да опиташ да ти харесва. Това е нещо ново, което трябва и аз по-отблизо да се запозная, тъй като аз съм израснала в друга среда и съответно новите технологии, ние се развиваме, всеки ден се развиваме. Така че ми е интересно да видя какви позитиви ще донесе това на спорта. И аз съм склонна да се включа в проекта точно поради това, тъй като аз обичам да се развивам, обичам да надграждам себе си и смятам, че да поставиш лимит пред себе си не е добра идея, никога не е била добра идея за мен. И смятам, аз лично бих се присъединила просто да погледна. За мен може би вече е късно, тъй като съм на една такава конкретна възраст, спортна кариера, но пък от друга страна ми е интересно да видя новото поколение, как биха се адаптирали, как биха се надградили като състезатели и чисто, както казахме, обучението, как ще бъде съвместно. И да, интересно ми е и бих го използвала. Когато идваш вече в една определена възраст, започваш да мислиш и за това, съответно. Кариера конкретно не мога да кажа, че имам някаква идея какво искам да правя. По-скоро ще бъде свързано нещо пак с спорта със сигурност. Чисто от към треньорски не знам, пак казвам. Но лека по лека, надявам се, че още имам време пред себе си да играя и да показвам едно добро ниво на волейбола. Когато вече усета, че мястото не ми е там и не мога да давам най-доброто от себе си, може би тогава ще се концентрирам 100% върху това какво да правя след волейбола. В момента концентрацията все още ми е изцяло насочена към волейбола. Точно такива проекти, както вашия в момента, дава една добра стъпка, точно да покаже, нали, на децата, че паралелно могат да правят две неща, докато аз, когато бях аз малка, за мен единствено беше и волейбола. Образованието го бях оставила малко на заден план, което в момента смятам за голяма грешка и последните години се опитвам да наваксвам това, което съм пропуснала. И е по-трудно, така че моят съвет лично е колкото по-рано децата се осъзнаят и колкото по-рано се концентрират и върху спорта, и върху образованието, защото в момента интернет пространството е разширено, имаш много опции и можеш абсолютно свободно да учиш и да тренираш едновременно, така че моят съвет е да се възползват от това и да не чакат като мен на стари години да учат и да играят. Пожелавам успех първо на проекта. Много ми е интересно да видя докъде ще се развие и дали това нещо наистина ще има успех. Пожелавам, какво да пожелавам? Пожелавам отдаденост, пожелавам да се забавляват.